Следващите 20 минути ще ви отведем на хиподрума Стефан Караджа край Балчик. Ще наблюдавате над препускане на коне от чистокръвната английска порода, включени в програмата на Българска национална асоциация за конни надбягвания. Стартира първа гара приз критериум гладко надпрепускане на 1000 метра за 3 годишни по-възрастни жребци и кобили от чистокръвната английска порода. Фокс Кетчер! Мисля, че коня на четвъртата позиция е Фокс Кетчер! Точно така, Фокс Кетчер излезе на трета позиция. Олд Колтър, Фокс Кетчер втори, Мини Лайт пети. Олд Колтър, не, това е Елинор, извинявайте, това е Мустафа Мехмед Елинор. Сега на монитора погледнах Елинор начело. До него е Фокс Кетчер, Елинор, Фокс Кетчер, Мини Лайт, наредихме ги. Той има дай на четвърта позиция, пета полихрония. От вътрешната страна Елинор. Аванса Фокс Кетчер и Вайло Тарасов. Фокс Кетчер, Елинор, Мини Лайт, той има да. Фокс Кетчер. Фокс Кетчер, Мини Лайт, той мада! Фокс Кетчер, Мини Лайт, той мада! Фокс Кетчер, Мини Лайт, той мада, полихрония! Фокс Кетчер, Мини Лайт, той мада, полихрония! На първо място се класира 11-ти стартен номер, жребеца Фокс Кетчер от Дървалай Солджер Холоу. Собственик Иван Йорданов, тренер Рейхан Ахмед, джокей Валю Атанасов. С време 59 секунди 86-ти. Второ място за Мини Лайт, 12-ти номер от Роял Аплаус и Кинг оф Лайт, Нежда Тизет, собственик треньори Жукей. Времето е 1 минута 0 секунди 12-ти. Трето място за Таймада от Понентина и Хелфив, Левент Незиров, треньори собственик Жукей Нурай Хамил. Време е 1 минута 0 секунди 38-ти. В момента Георги Йорданов, изпълнителен директор на Агенцията по селекция и репродукция в животновътството, връчва призова талента в приз критериум. Четвърто място за кобила Полихрония, пети стартен номер от Хомогения и Пресия, собственик Мустафа Сюлейман, треньор Левен Незиров, жокей Ариф Маринов, с време 1 минута 0 секунди 79-ти. Ето го победителя в приз критериум за 2018 година, жребеца Фокс Кетчер. Как се чувствате? Ами идеално се чувствам. Първо искаме да благодарим на господин Гриша Ганчев за перфектната организация, за неговия екип. Също искам да благодаря на нашия екип в Сандро. Треньора, жокеи, невероятни момчета, подготвят добре конете. Фокс Кетчер е класен кон. Той е 4 годишен кон. Бащата е Сорджел Хол, абсолютен шампион на Германия. Майката е Дървала. Тая година брат на Фокс Кетчер спечели дербито в Германия. Втора гара е за приз в Черно море, гладко над препускане 1200 метра за 2 годишни жребци и кобили от чистокръвната английска порода. Всеки момент ще се отворят вратите. Старта е даден. Групата се поведе от Малтазар. На втора позиция Италия, трети Махагон. Четвърта Пизара, пета. Махагон със Светла Янкова. Риана на шеста позиция. Италия се мушна между Махагон Джуниор и Малтазар. Четвърта Пизара. Риана и Франко са по-назад. Последни метри за Малтазар. Малтазар или Италия? Малтазар или Италия? Италия, Малтазар, Махагон. Махагон, Пизара. Да видим класирането на конете във втора гара. На първо място се класира 9-ти стартен номер кобила Италия от Ахага и Шам. Собственик Камен Костадинов, треньор Пламен Станчев, жокей Милан Донов, със време 1 минута 17 секунди 95-ти. На второ място се класира 4-ти стартен номер жребеца Малтазар от Шиис Флауес и Мамислав. Собственик Левент Незиров, треньор Левент Незиров, жокей Нурай Хамил, със време 1 минута 18 секунди 16-ти. И трети стана след успорвана борба Махагон Джуниор от Ахинора и Мамислав. Собственик Спас Пасов, треньор Иван Иванов, жокей Светла Михалева и време 1 минута 20 секунди 48-ти. Емил Андонов, собственик Камен Костадинов. Победа за кобила Италия. Това е втори старт в Балчик. Преди това бяга, първият старт беше в Сандрово. Там се представи добре, пак пета дойде. След това имаше малко почивка и ето сега пак започна да бяга на
ипподрома. Това е чистокръвна английска порода. Само от тази порода ли имате коне? Да, само от тази. Какво отличава тази порода от останалите? Еми, какво става? Има бързина, издръжливост. Красиви са конете. Трета гара над препускане на 2400 метра за кобили от чистокръвната английска порода. Старт! Малко назад излезе скара. Опасна, това няма нищо лошо. Мисио Пер излезе начело от вътрешната страна Китана. Мала Вела сега. Ще се подредят конете, ще се успокоят по тази права спокойно. Много, много и се върви на Мисио Пер. Виждам тук на монитора води Мала Вела и Норай Хамил. Следвана от Китана, трета позиция за Мисио Пер. Четвърта с карта, най-отзад опасна. Вече 400 метра и малко повече са изминати, 500 метра са изминати. Мала Вела и Норай Хамила са начело. Китана на втора позиция, от външната страна Мисио Пер. Ето я Мала Вела, Китана, Мисио Пер с карта, опасна. Хиляда и 300 метра до финиша. Китана, Мисио Пер, с карта Мала Вела. Мала Вела като че ли вече се предаде, но да не е нещо измамно, с карта тръгна. Китана, с карта от външната страна. С карта от външната страна, Китана, Мисио Пер. С карта Иван Иванов. Китана на втора позиция, трета е Мисио Пер. Последни метри, с карта Китана Мисио Пер, ето е тройката, с карта Китана Мисио Пер, опасна, това е четворката в пристрека Малисов, с карта Китана Мисио Пер, опасна. Следва награждаване на победителите в трета гара. Призът връчва Искра Лазарова, представител на основния спонсор на състезанията, организирани от Асоциацията за конни надбягвания. Оксис, най-добра кобила на България в пристрека Марица Окс. Гладко над препускване на 2400 метра за 3 годишни кобили от чистокръвна английска порода. Стана кобила с карта от София Жо и Кейп Таун Джерър. Собственик Валери Костадинов, треньор Иван Иванов, жокей Иван Иванов. Времето на победителя 2 минути 38 секунди 96 токи. Иван Иванов кобила с карта по поръчка. По поръчка стана оксиска кобилата. Деси Стоянова, дъщеричката на Иван Иванов. Кмета на Момчилово виждам тук Пламен Петров. Спас Пасов. Всички от отбора на конюшната на Иван Иванов. Ще наблюдавате стартът на четвърта гара. Старта е даден. Бавна реакция за Мертон Лан и Междат Изет. От вътрешната страна Октавия на Варвата. Отвън Светла Михалева и Читанов, мисля, че са начело. Октавия на втора позиция. Конете и сега ще стоят тук, ще ги наредиме. Читанов води точно така с Светла Михалева. Иван Иванов е близо до нея, от външната страна Респект, най-отвън Джуниет Мустафа и Луцифер, месечинка първа, Читано и Светла Михалева, третия Респект, четвъртия Лили Били, пета позиция за Луцифер, последни метри, месечинка първа и Валю Атанасов, Читано, Респект, от външната страна излезе Лили Били, последни метри, месечинка, Читано, Респект, това е тройката за сега, малко по-назад Лили Били от външната страна. Месечинка първа и Валю Атанасов, Читано на втора позиция. Респект и Лили Били, Луцифер пети, месечинка първа, Валю Атанасов. Читано, Респект и Лили Били. На първо място с
се класира пети стартен номер, кобилата месечинка първо, да. Сахера и Монже Дано, собственик Наташа Михайлова, треньор Левен Назиро Жокей, Валю Атанасов, с време 2 минути 37 секунди 80 стотни. Ето го Васил Джогеров, връчва приза от талента на победителката в приза за Българската национална асоциация за конни надбягвания. Четири коня ще стартират в пета гара. Старта е даден. Колко са културни, те имат опит от Румъния, тия момчета и момичета. Иван Иванов с... Даймон Дюпуй. Валя Атанасов е от Демигует. Нордика, трета. И Светла с Едит, последна. Нордика, Елди Мигует, Нордика и Норай Хамил, Валя Атанасов и Диамант Дюпой и Иван Иванов. Нордика финишира с 1 минута 54 секунди и 85 стотни. На второ място се класира Ел Демигуен от Тара Синухи на ЕФЛ Халиде. Собственик Сали Дедев, треньор Левен Незиро Жокей, Валю Атанасов и време 1 минута 55 секунди и 50 стотни. И трети остана жребецът Диамант Дюпуй от Камана и Дорман. Собственик Пламен Стоянов, треньор Иван Иванов, Жокей Иван Иванов. И така, Георги Роданов, изпълнителен директор на Агенцията по селекция и репродукция в животновътството, ще връчи призова талента. Този приз е традиционен приз от надбягването с чистокръвни арабски коне, а за самото име на приза, той е посветен на един от основоположниците на чистокръвното арабско коневъдство в България, това е жребеца Момент. Той е с една изключителна кариера като производител и като участник в световното чистокръвно арабско коневъдство. Жребецът е закупен от България, от бившия Съветски съюз, има кратка разплодна кариера в България и след това жребецът е продаден в Съединените американски щати. Винаги всички журналисти питат каква е цената. Казвам предварително, той е продаден за $500 000. Това се случва в средата на 80-те години на миналия век. Породистият жребец Момент е продаден с решение на държавно ниво и става един от родоначалниците на арабските стада на американците, които се формират по това време. Продажбата му ражда и легендите за кабюшките коне. Истината е, че елитният жребец е бил собственост на завода в Шумен. Работи като жребец-производител в конезавод Кабил, където е първото стадо, държавно стадо на чистокръвните арабски кони в България. И неговите приходи са от конезавод Кабюк започват. Момент е роден през 1969 година в перския конезавод в СССР. Действа като жребец в стадото на арабска шагия, докато руснаците се усещат, че са изпуснали капитален кон. През 1977 година си го прибират за 4 години, като го сменят за също елитния Неапол. Момент се връща у нас в края на 1981 година и се използва за разплод в периода 1982-1983 година. Негови приплоди и след това потомци има в целия свят. Малко повече за кобила Нордика, тя стана първа. Кобила Нордика, както виждате от нея на спорта кариера за тази година, това е фаворита за годината. Е една изключителна кобила, като арабски кон, първо казвам, с изключителен екстериор. Типична арабска кобила. Нищо, че се представя толкова добре в надбягванията. Тя по екстериор си е типичен арабски кон. Много добре подготвена и много добре се изявява на терена. Шеста гара стартира на 1800 метра над препускане с двуколки за рисисти коне. Машината тръгна, всички заемат своите позиции.
Добре, добре. Тук няма галопни макове, знаете, машината се отръпна. След малко ще... Не, сега ще ви кажа, ето сега е отметката на 1.8. От тук. Вече се следят галопните макове. За сега всичко изглежда нормално. Начело е Танас Янков от вътрешната страна и също така Стоян Радев с Six Duplicis и Кавел Давинер. Точно така, Кавел Давинер и Six Duplicis. Ради Дойче с Лук Тиво е на трета позиция. Давай бе, Ради, пускай бе! Радослава прегалопира кони. Води Кавея Давенири и Атанас Янков. Swings Duplicis, Lucrativo и Diablo Jet на четвърта позиция. Стояне напред и нашата. Води Кавея Давенир. Нашата води. Swings Duplicis на втора позиция, третия Ради Дойче с Lucrativo, четвъртия Diablo Jet и Тошко Желязков. Найчо, да пукаем галочите. Ради, тихо, тихо. Кавея Давенир, Swings Duplicis, Lucrativo, Diablo Jet. Коня на етнографски комплекс Калимански хан и Тошко Желязков. Последни 600 метра. Кавея Давенир и Атанас Янков, Six Duplicis, Lucrativo, Diablo Jet. Последни 400 метра групата се води от Атанас Янков и Кавея Давенир. Six Duplicis и Стоян Радев. Трета позиция за Lucrativo и Ради Дойчев, Diablo Jet и Тошко Желязков. Атакува третата позиция сега. Води Атанас Янков и Кавея Давенир. Атанас Янков и Кавея Давенир. Swings Duplicis. Третото место е много важно. Последната парична награда. Diablo Jet и Тошко Желязков. Diablo Jet и Тошко Желязков. Трети. Ето дефилирането на победителя, кобилата Кавея Давинер с запрещика Танас Янков и неговия подгласник, също коня на Стоян Радев, Swings Duplicis. Времето на победителката 2 минути 32 секунди 46 стотни. Атанас Янков и Кавея Давинер, Swings Duplicis и Стоян Радев. Първи и втори в бягането на 1800 метра. Наско Янков, един от водещите запрещици в България. Кавея Давенир, Атанас Насков и Six Duplicis и Стоян Радев. Браво, момчета! Аплодисменти, можеш да минеш. Спалир пред публиката, гарата не е призована се. Желая ви успех до другата седмица. Mm-hmm.